Пропуснахте ли едно? Не. И ние на там отиваме. София. Валя, не. Слушаме. Кажи. Помогни ми малко. София, внимавай, мам. Пази се. Ние почти го пропуснахме. Там ще е трудна работа, за да го пропуснем. Ако имаш някой отзад да ми помага, може... Тати, тя ми дай усмивка. Здравей. Снимай ги тях, снимай ги са. Аз в момента правя малко клипче. Майче. Ти я харесва ли ти, мам? Абе, ти си тези звуци, чувате ли? Да няма камп някъде. Май, може да видим едно животно. Обаче водата май е студена, а? Определено студена. Да, студена ще пипна. Да, мамо, много е студена. Значи това знаеш какво означава, че няма се какво. За съжаление. Нищо, ние като се приберем в басейна ще отидем. Между другото, вчера срещам преди нещо правеше басейна. Вика, още чакаме разрешително, все нещо не било наред. Един път нещо не били направили правилно там с обладисването. Химикалите някакво да мимо. Валя, как се справяш добре? Ама ви много бързате, бе, ей! Погледнете водата! Валя, не бързай толкова много! Не, аз не бързам. Тук, не. Ти си между другото навсякъде да седим на остров.